А сега, поглед към една звезда, която всички искаха да докоснат. Той е едно от първите големи имена, които идват у нас, след като концертната сцена отново стъпи на краката си. Истинското му име е Арванитидис. Наричат го най-желаният ерген на Гърция. Блян на стотици, хиляди. Той е Никос Вертис. Само в тази неделя, в следващите минути, заедно с оператора Юри Сирийски, ще ви заведем в Бузуки клуба на Никос Вертис в Атина. Часът е 1:30 през нощта. Екипът ни има пълен достъп в клуба на Никос Вертис в Атина. Подготвям се за шоуто. След интервюто веднага се качвам на сцената. Нали знаеш, винаги като правя видеоклипове и Люси... Да, Люси Иларионов. Да, винаги така казва. И ако се бавят, аз им казвам. И всички започват да се смеят и продължаваме. Подобно на всички свои колеги, на Вертис също му се наложи да отмени участията си по време на пандемията. Много се радвам да се видим отново. Как сте? Чух, че отдавна не сте давали интервю. Знаеш ли, най-много се опитвам да говоря с публиката през музиката си. Не е лошо да се правят интервюта, но вярвам, че трябва да имаш причина, за да ги даваш. А сега имаме добра причина да направим тези неща. Във вторник беше 8 март. Наистина ли? Шегувам се. Какво ще пожелаете на нашите зрителки и ваши почитатели? Моята публика не са само жени, но знаете ли, те заслужават много. Ще посветя песен на любимите ни жени. Никос разказва как преди години на концерт на 8 март кани почитателките си на сцената, но те се поувлекли. Във всяка забавна история има нещо естествено. Всеки израз на любов е онова, към което артистът се стреми. В предишно интервю казвате, че ако можехте да имате 3 желания, едно от тях е да няма нещастни хора по света. Как оцелява един чувствителен певец като вас в трудни времена като нашите? Трябва да намерим начин да променим настроението на света, защото в трудни периоди, в тежки ситуации, именно артистите са отговорни и могат да променят настроението. Актьори, музиканти, певци, дори и спортистите. Ние сме онези, които забавляват, които могат да развличат. Надявам се, че ще си свършим работата добре. Още повече се надявам в бъдеще да няма войни, да няма трагедии по света и отново да си бъдем като перлата в короната. Никос Вертис е ходил в казарма, завършва механотехникум, увлича се по архитектура и строителство, обича джетове и бързи коли. Какво е общото между архитектура и музика? Знам на къде отиваш. Моля ви, елате с мен. Хората трябва да знаят, че съм добър в музиката. Останалото са хобита. А колите? И те са хобита. Работите в събота и неделя. Кога си почивате? Кога е вашия уикенд? Това е лесно. Всъщност, събота и неделя, когато има концерти, за мен са лесните дни, защото да съм на сцената за мен е най-прекрасното нещо. Трудното идва, когато дойдат другите задачи и ангажименти от седмицата, които не виждате. Работата в студиото, подготовката на шоуто, репетициите са особено трудни. Имате ли сценична треска? Не, но ми се иска да имах. Късметлия! Хубаво е да имаш. Карате да си малко по-нервен и това е за хубаво. Сега имам сценична треска, може би веднъж в годината. Един от принципите на Никос Вертис е да отклонява покани да пее на лични събития. Според информация от наши източници, миналото лято певецът е отказал хонорар от 1 милион евро да пее на сватба. Защо за вас е толкова важно да правите само концерти и мега спектакли и отказвате да пеете на сватби и рождени дни?
Предпочитам да дойдат хиляди хора и да видят шоуто. Искам да им покажа, че наистина уважавам това, което правят за мен. Че уважавам любовта и подкрепата, която ми дават. Аз трябва да им я върна. Затова правя най-доброто, на което съм способен на сцената. А когато зад гърба си имаш хубава продукция и оркестър, така показваме на публиката, че я уважаваме, че й благодарим за подкрепата. И това е най-важната причина винаги да се опитвам да направя добър спектакъл. Дори да съм сам на сцената, с моята китара, да правя unplugged шоу, продукцията ще бъде красива. Имате ли специални изисквания за концерта си в София? Постите ли? Знаеш много неща. Да, сега за мен също са пости, но вярвам, че ще намеря хубави ресторанти в София, където да се насладя на храната. Всеки път, когато дойда в София, много се забавлявам. Там имам много близки приятели, почти като семейство. Верти се идва в България много пъти, повечето от тях инкогнито, за да снима клипове с режисьора Люси Иларионов. Както отива на всяка звезда, Никос Верти си има дискотека и всяка събота и неделя изнася грандиозно шоу пред 2500 души. Само паркинга на Бузуки клуба в Атина е за близо 600 коли. Разкажете ни за това място. Фантастично е. Чувствам се като Алиса в страната на чудесата. Благодаря. И аз се надявам шоуто да ви хареса. Вярвам, че успяхме да направим нещо ново. Смесихме музиката заедно с спектакъла, защото хората искат да видят не само пеене, но и шоу, танци. Трябва и да могат да си хапнат. Горе имаме ресторант, така че можеш да се насладиш на шоуто и на всички удобства и да правиш каквото ти се прави. Простете вметката ми, но заедно с оператора Юри Сирийски не можехме да не забележим банята в един от вип-салоните. Екзотика, чието предназначение оставяме на въображението ви. Вертис разказва, че баща му е от гръцката част на Тракия, където музиката е много близка до българската. Какво помните от концерта си в София? Българите и гърците много си приличат и музиката ни е сходна. Българската публика знае много от песните ми. Много съм щастлив, като започне някоя известна песен и видя публиката да поудява. Те знаят текста на гръцки, пеят и танцуват. Това е наистина ласкателно, защото аз съм гръцки артист, а не английски. И за мен е необичайно да отида в друга страна и да видя хора, които пеят песните ми. И много им благодаря. Бог да ви благослови. Thank you so much for that. God bless you. Последният ви концерт в България беше превъзходен. Може ли да го надскочите? Никога не знаеш как ще се получи дадено шоу. Моето усещане е, че тъй като отлагаме концерта вече 2 пъти, енергията ще е специална. Всеки ден прочитам в съобщенията, които моите приятели в София ми изпращат. Виждам, че и те са нетърпеливи. Мисля, че ще бъде като експлозия от танци, музика и споделена енергия. А аз много рядко преди концерти имам подобни усещания. Вярно ли е, че ще пренесете вашия Бузуки клуб в София? Носите си диваните? Винаги. Този път ще видите нещо много специално. Продукцията е невероятна. Всички свършиха изключителна работа и вярвам, че публиката ще остане много изненадана. Помня името. Вярвам, че шоуто ще ви хареса и надявам се на следващия ден всички да говорят за него. Това ще е най-голямото ми удовлетворение.